Сега Мечока решил да даде пари на двете зайчета да ходят до лавката в гората да му купат едни цигари, че много му се пушило, обаче не му се занимавал. И сега дава им пари, отишли нашите зайчета, обаче сега решили да изпукат парите, защото какво се занимават да му купуват цигари, седнали, изпили всичко, обаче се сте, че ще дадат як бой от Мечока, ако не му дадат цигарите. И сега какво да правят? Един заек казал на другия, виж сега, като отидем при Мечока, като ни пита къде са му цигарите или парите, поглеждаш ме мен и оставяш всичко да свърша аз. Няма да се притесняваш за нищо. И така другия заек се съгласил, защото го било много страх от Мечока, не искал да се занимава в глупости, казал, то другия ще свърши всичко. Връща се сега при Мечока и Мечока ги посреща. Абе, лешпери, къде са ми цигарите? И сега заека, речено сторено, както са оговорили, поглежда другия заек, а втория заек седи го гледа и вика, абе, лешпер, какво ме гледаш? Изпи парите на Мечока, сега седиш и ме гледаш. Ja, en! Ja, en!